Нека кажем имената на хората, които помогнаха да се състои този юбилеен концерт. Фондация Гайтан и ансамбъл Гайтан. Народно читалище Христо Ботев, 1952, село Кавракирово. Валери Манчев. Борсос Раков ООД. Орлани. Бисер Танушев. Идион Консул. Благодаря ви, приятели, за всичката подкрепа. Събота вечер е. Вероятно сте забелязали, че въздухът изкри от усмивки, еуфория и радостни преживявания. Сигурно усещате, че всички тук преживяват нещо специално, което им дава енергия да бъдат малко повече от това, което очакват от тях. Наричаме го въодушевление. Не тези, които помогнаха да се осъществи този празник, искам да благодаря за искрената им подкрепа. А сега ми позволете да поканя тук на сцената ръководители на танцов състав Младост, госпожа Станислава Фирова, за да извръчат почетен букет и цветя от партия АБВ. Уважаеми жители и гости на село Кавракирово, позволете ми, преди да връча официалния поздравителен адрес от мое име и от ваше, да изкажа моите благодарности на организаторите, които ни подариха една прекрасна вечер. Успяха да влезат в сърцето и душата на всеки един от нас и това се вижда. Виждам и просълзените ви очи. Благодаря ви още веднъж за багрите, за музиката, за костюмите и мога спокойно да кажа, мисля, че и вие ще се съгласите. От Кавракирово започва България. Поздравителен адрес. Уважаема госпожа Станислава Фирова, чест и удоволствие е за мен да ви поднеса сърдечни поздрави и най-добри пожелания от името на Общинската организация на Политическа партия АБВ град Петрич по случай на вършването на 5 години от създаването на танцов състав Младост село Кавракирово. Радостен съм да поздравя всички вас.